Здравейте, колеги! Вие гледате видеоурок от поредицата Видеоуроци на издателство Просвета Плюс. Приятно ми е да ви поздравя при тази наша среща. Аз съм Жана Колева и работя като начален учител в средно училище Свети Патриарх Евтимий Пловдив. Съавтор съм на учебника по математика за четвърти клас на издателство Просвета Плюс, който изготвихме в екип с доцент доктор Владимира Ангелова, ръководител катедра начална педагогика към Пловдивския университет. В следващите няколко минути ще ви представя накратко учебника по математика за четвърти клас, който е част от комплекта Голямото приключение на издателство Просвета Плюс. Ще ви запозная с някои наши предложения за методически решения на избрани уроци от учебник. Учебникът съдържа 136 урока, които съответстват на броя на задължителните учебни часове по математика за четвърти клас от учебния план, утвърден с наредба номер 4 от 30 ноември 2015 година. В учебния комплект са включени видовите уроци, препоръчани от учебната програма по математика за четвърти клас. Уроци за нови знания, за затвърдяване на новите знания, за обобщение и диагностика. Предвидени са и достатъчен брой уроци за начален и годишен преговор. Различните видове уроци имат еднотипна структура. Уроците за нови знания започват с задача от рубриката «Знам». С нея се актуализират вече усвоените знания и умения, които са основа за формиране на новите. Новото знание е обособено в отделен блок. Всички алгоритми за писмено смятане са подробно описани, представени на стъпки, които са номерирани. Следват задачи, степенувани по трудност за затвърдяване на новото знание и развитие на умения за неговото приложение. В случая на алгоритъма за умножение на многоцифрено с едноцифрено число с едно преминаване. Урокът за нови знания и последващия го урок за затвърдяване са разположени на един разтвор от две страници и са сюжетно свързани. Първите задачи от уроците за затвърдяване актуализират и затвърдяват новите знания, а следващите изискват пренос на новите знания и умения в познати ситуации с нарастваща степен на трудност. Аналогична структура имат и следващите уроци от глобална тема умножение на многоцифрено число с едноцифрено число. В тях се изучават различните случаи на умножение на многоцифрено с едноцифрено число, както следва. Умножение на многоцифрено число с едноцифрено число с две непоследователни преминавания. Умножение на многоцифрено число с едноцифрено с две последователни преминавания. Умножение на многоцифрено с едноцифрено число с повече от две преминавания. Урокът за обобщение е в края на темата. Всяка от другите глобални теми също завършва с обобщителен урок. Задачите в този вид уроци целят да се обобщят и систематизират усвоените знания и умения. При този обобщителен урок конкретно се припомнят всички случаи на умножение на многоцифрено с едноцифрено число, но приложението на вече усвоените алгоритми е в нова ситуация. В уроците са включени разнообразни задачи, с които се постигат очакваните резултати от четирите области на компетентност – числа, геометрични фигури и тела, измерване и моделиране. Включеното в учебника учебно съдържание осигурява постигането на очакваните резултати от учебната програма, както и осъществяване на дейности с междупредметен характер и придобиване на ключови компетентности. Задача, която предлага на учениците идея за екологична инициатива
и съдейства за развитие на социалните и граждански компетентности. Задача, чието решение изисква интегриране на математически знания и умения за определяне на години и векове на исторически събития. Задача, свързана с проблемите на здравословния начин на живот и спорта. Решихме в този видеоурок да насочим вашето внимание към два урока от областна компетентност числа. Това са уроци от тема умножение на многоцифрено с двуцифрено число. Ще ви предложим методически решения за тяхната практическа реализация в задължителните учебни часове. Целта на урока е усвояване на алгоритъм за умножение на многоцифрено с двуцифрено число. Компетентностите като очаквани резултати са: ученикът извършва аритметичното действие умножение на многоцифрено с двуцифрено число и решава съставна текстова задача. Урокът започва с изпълнение на задача първа от рубриката «Знам». Учениците намират произведенията, като прилагат знанията си за разпределителното свойство на умножението относно събирането, както и тези за умножение на многоцифрено число с 10, 20, 30 до 90. С задача 2 се извежда алгоритъма за умножение на многоцифрено с двуцифрено число. Тя поставя децата в реална житейска ситуация. За да отговорят на въпроса, четвъртокласниците трябва да използват числовите данни от илюстрацията и да намерят произведението на трицифрено и двуцифрено число. Най-напред се използва устен похват за изясняване на начина на пресмятане. Действие умножение на многоцифрено с двуцифрено число се операционализира и алгоритъмът се усвоява на стъпки, които са подробно описани и номерирани. За да подпомогне децата в техния път към разбиране и запаметяване, учителят може да използва ресурса от електронния учебник, в който е показана анимация на целия алгоритъм за умножение на трицифрено с двуцифрено число. Въведената символика на цветовете, с които се отбелязват разредните единици, се спазва при извеждане и на този алгоритъм. Умножаваме трицифрения множител с единиците на двуцифрения множител. Записваме полученото първо междинно произведение под чертата. Втора стъпка. Умножаваме трицифрения множител с 20 и записваме полученото второ междинно произведение под първото. Това произведение винаги ще завършва на 0. И трета стъпка. Събираме двете междинни произведения. Записваме полученото междинно произведение на трицифрения множител и единиците на двуцифрения множител под чертата. Записваме полученото второ междинно произведение на трицифрения множител с 20 под първото. Това произведение винаги ще завършва на 0. Събираме двете междинни произведения. При краткия запис не пишем, пропускаме нулата в реда на единиците на второто събираемо. Следва важно правило, изказано от детето. Не трябва да забравям, че когато записвам второто междинно произведение под първото, трябва да започна един ред наляво. При задача трета се прилага изведеният алгоритъм. Добре е акцентът при изпълнението на тази задача да бъде върху правилното подреждане на двете междинни произведения. Такава задача има и в учебна тетрадка 2
от комплекта. Учителят ще прецени коя задача да използва в този урок. Задача 4 може да бъде изпълнена напълно самостоятелно от децата или пък нейното изпълнение да започне фронтално и да продължи самостоятелно, според професионалната преценка на учителя. Той също ще реши колко и кои от числовите изрази да пресметнат четвъртокласниците. Задача 5 е означена с пиктограмата за текстова задача, въведена още в първи клас. 5 пръста на ръката показват 5 стъпки при работа с текстова задача. Условие, въпрос, план за решение, решение и отговор. Задачата има два начина на решение, съответстващи на приложението на разпределителното свойство на умножението относно събирането. Следващия урок, 97, е за затвърдяване на алгоритъма за умножение на многоцифрено с двуцифрено число и развитие на умения за неговото приложение. Урокът е сюжетно свързан с този за нови знания, съдържа интересни илюстрации и любопитни факти за животните, предлага възможност за междупредметна връзка с знанията и уменията по учебния предмет «Човекът и природата». Актуализирането на алгоритъма може да стане с анимираната задача от ресурсите в електронния учебник. С нея се припомнят стъпките от алгоритъма за умножение на многоцифрено с двуцифрено число, развиват се умения за неговото приложение и се запознават децата с възможните грешки при пресмятане. Учениците трябва да намерят произведенията, а след това да сравнят своите пресмятания с тези на всяко от животните от горското училище. Да открият каква грешка е допуснало животното и след това да я поправят. Задачите от урок 97 целят развитие на уменията за умножение на многоцифрено с двуцифрено число. Те са с растяща степен на трудност и създават възможност децата да учат, забавлявайки се. Решението на последната задача изисква интегриране на знания и умения от 4 области на компетентност – числа, геометрични фигури и тела, измерване и моделиране. Колеги, ние, авторите на учебника, се надяваме, че информацията, която ви предложихме в това видео, ще провокира интереса ви към представения учебен комплект по математика за четвърти клас на издателство Просвета Плюс и ще бъде полезна във вашата работа. Желаем успех на вас и на вашите ученици! Благодарим ви, че избирате Просвета!